Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Спас Генев задава следния въпрос. След Гран При на САЩ, Кевин Магнусън се оплака, че е карал изключително компромисно, за да пести гориво, и въпреки това в крайна сметка това не било достатъчно. След Гран При на Мексико пък отново той каза, че гумите на Пирели са ужасни, не издържат на почти никакво натоварване. Валтери Ботас, който трябваше да направи един стоп, направи три. И в крайна сметка какво се случва и какво ще се случва, ако пилотите имат възможност да направят надпреварата с по-голямо натоварване на гумите, ако гумите станат по-твърди в следващите години, ще стига ли горивото и в крайна сметка тези два фактора по какъв начин, нали, биха могли да бъдат свързани, има ли противоречие и така нататък. Значи за следващата година, за да бъдат надпреварите малко по-агресивно провеждани, знаете, че се увеличава количеството гориво, което пилотите могат да използват. Също така се очаква и новите гуми на Пирели да бъдат отново една идея малко по-твърди, т.е. да има по-голямо натоварване от страна на пилотите в хода на състезанията. Сега, дали това ще направи надпреварите по-интересни, е трудно да се прогнозира, при положение, че се променя аеродинамиката на автомобилите, че ще има възможност за приближаване на колата, която се намира пред от страна на тази, която я преследва. Мисля си, че действително в огромна степен има връзка, пряка връзка, и то тя ще се увеличава през следващата година по отношение на допълнителна атрактивност, на допълнителна скорост. Значи, наистина по-твърди гуми, те ще водят до по-голяма консумация, по-малки нива на челно съпротивление също водят до по-малка консумация, ако изобщо приемем, че с всички тези промени челната така, обтекаемостта на автомобилите ще стане по-добра, защото пък задното крило става по-високо. Тъй, че има така няколко различни варианта, но наистина пряка е връзката между консумацията на гориво, начина на работа на гумите и начина по който карат пилотите. И идеята сега в близко бъдеще е формулата така да се промени, че пилотите да имат възможност да натискат повече, с което да се потърси малко повече атрактивност. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.